Здравейте, приятели, втора част. Не успях да отворя мангото, но сега ще го разрежа на друго парче. Господи ме пази, защото му си порежа пръстите. Потече сока. Не можем. Срезах нещо. Ама не знам дали се яде с това отгоре. С кое се яде, аз не знам. Що не сме питали ChatGPT? Кората не се яде. На кой има вкус? Ето още едно. Сега ще си дам цялото такова. Ето ти една мравка. Има голяма костилка. Костилка, не семка. Преди време бях правил с един приятел влог, който беше на 3 часа за кокос и първият кокос беше празен, а вторият беше развален. Вкусът е... Като тия хора ще се чудим. Като тия маймуни. Вкусът не знам какво има вкус. И сладко, и вкусно. Вкус на морков. Усетил го. Мамка му усетил го. Чакайте ти от сърцевината. Вземи да е. Добре, последен опит. Правиме хора. Надявам се да не ме обиждате и да ме хейтвате. Ето Галински. Като на нас го разнах. Ще почерпя и другите ми приятели, ако се сетя. Какво ако се сети? Момент. Мисля, че ми трябва голям нож. На тебе го срезах по-хубаво. Има вкус на... Сега ви казвам. Да се хапне по-още малко. Да. На морков. На жълта ябълка. Не знам. Хем вкусно, хем грозно. Ами това беше от нас, приятели. Ако се взимате манго, тези неща, това дето е, не го яще. Или сигурно се бели с белачката, не знам. Нямам идея. Ако спра да качвам клипчета, значи съм умрял. Чао! И ме последвайте, харесайте клипа и пишете долу в коментарите нещо. Какъв да бъде следващия плод или зеленчук.